Добър ден на всички приятели от Слънчева, Белгия. Началото на поредния работен период. Предизвикателството е Форд. Никога не ме омръзва да учим нови работи. Мен ма кефи. Наредих си го на първо четение. Добре. Първото впечатление, че леглото е страхотно удобно. Много е тих камиона. Удобна седалка, удобен волан. Но някои недостатъци седят. Ги установявам, ама може би въпрос на свикване и човек трябва малко рационално да си умести нещата в автомобила. Иначе като цяло нова машина трябва да си поддържаме интереса към работата, да учим нови неща, да свикваме с нови неща, иначе да ни омръзва. Хубаво слънчево време, 19 градуса. Малко трудно си включих музиката. Какво правиха, да? Разузнаеми. Те старикати от Форд какво са измислили. Сега ходим към Париж. За Севтие първия курс е към Париж. Айде да даваме газ и да разучаваме Форда. Чао!